Здравейте! Въпросите ми в Ask.fm са... Имаш много гаден глас. И да, между другото, аз не мога да поправя гласа си, но мога... Не мога да го поправя, но все пак някои хора ми го харесват. Не искам да се оправдавам с това, че на видеото гласа ми се чува ужасно, бебешки. В смисъл, не че не така да се каже, толкова писклив в ранния живот, но е много, много по-малко писклив. А и все пак и също съм питали, лигавиш ли се, че говориш така, кажи на видео честно. И не, наистина не се лигавя, защото да, до сега говорих за гласът ми, но иначе не, наистина не се лигавя, просто някакво много ми е блевешки гласа на видео. И моля те, само ми кажи коя си ти, която ми е писала лигавиш ли се, че говориш така на видео честно. Не се лигавя, но добре. И добре. Благодаря, ако някой е стигнал до тук. Ако някой е стигнал до края, моля ви се, не е нищо. Чао!